Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов и казвам здравейте на Нено Ненов. Здравейте, господин Ненов. Здравейте. Икономист, финансист с интереси специално в икономиката на спорта и особено на футбола. Икономика, финанси. И с вас от тази гледна точка ще погледнем към най-голямото спортно събитие. И като че ли май не само спортно, в Европа в момента. Събитие, което се гледа, между другото, по целия свят, не само в Европа, европейското по футбол. Първо това название, Евро 2020, аз сме 21-а година. Как се отрази всъщност на икономиката на спорта, на тези сложни обвързаности, отлагането на първенството с една година, цялата тази история с пандемията, затворените стадиони, отложените мачове? Действително, то се отрази много негативно. Говорим и на клубно ниво, то прерасна естествено и на ниво федерация, федеративно. Нямаше как, защото реално УЕФА планира своите политики на 4-годишен период. Те имат един цикъл, по който разпределят средства и програми към федерациите. И реално всъщност това е една от причините да подпомогнат футболния клуб. Футболните клубове, нали, посредством участие, нали, в европейските клубни турнири и федерацията всъщност, които им помогнаха за да се справят с проблемите. Това се отрази негативно и там. И всъщност отлагането за една година реално ще измести всъщност и бъдещите планове на УЕФА по отношение на финансиране на футболните федерации. Този формат на европейско първенство в толкова много страни, в толкова много градове, защо беше въведен? Има някаква връзка с пандемията или решението беше взето преди това? Не, то решението е взето много преди това. Решението, идеята беше на Мишел Платини във връзка с юбилея на УЕФА от нейното създаване, за да може да е в няколко градове и в различни държави, естествено, като се проведе, приходите няма да бъдат концентрирани само в една държава. Тоест, то дори и разходите, защото там, където нямаме вече изградени стадиони като инфраструктура, като база и вече да са минали някакви форуми, е съвсем трудно, нали, при първоначална една много солидна инвестиция, еврото или провеждането на някакъв такъв вид турнир да се окаже печелившо за държавата. И в случая те избраха, между другото, много подходящи стадиони с хубав капацитет. Естествено, само за съжаление, на един от стадионите имахме пълен капацитет от зрителите, но останалите между 20, 30, 35%, 50% на някои, в зависимост, нали, от съответната държава и това, което те бяха решили. Да, естествено, футбола, това винаги съм го казал, това е игра за феновете да се радват и когато няма фенове по стадиона, футбола някак си не е същия. Добре, но не се ли получи и малко куриозна ситуация? Условно страната, която е гост, всъщност играе в собствената си страна, на собствените си стадиони. В същото време домакинът гостува, идва от няколко стотин километра. Едни отбори си играят цялата предварителна фаза, нали, груповата фаза на практика от дома. Други пътуват и се лашкат по няколко хиляди километра от Санкт-Петербург до Баку. Нали, в Баку имаш? Да. Баку, Западна Европа и така нататък. Да, тук и в Румъния също имаш. Действително, да, от тази гледна точка, може би държавите ще се почувстват леко ощетени и някакси несправедливо е да се провежда така, но всъщност УЕФА направи всичко възможно все пак да има такова първенство, защото знаем, че миналата година, освен че не се проведе, бяха спряни много първенства. За кратко, естествено, после това нещо се сгъстява като цикъл, като програма и нямаше как да се реагира, защото те всъщност и много от шампионатите бяха принудени да изместят своя график, за да може естествено после да се проведе това европейско и нямаше как да се реагира по друг начин, за да може все пак да се проведе това първенство. По мое мнение, УЕФА към момента се справя добре с организацията му. Да. И тъй като говорим за това, че в крайна сметка футбола е за палянковците, футбола е страст, футбола е магия. Колегите, надявам се, ще покажат сега малко картинки от... Покажете даже онези кадри с как фенове гледат. Мисля, че на матч на Полша беше. Не знам, може да сбъркам, че различни кадри гледахме с колегите от апаратната. Как гледат футболния матч, как реагират.
Да, ето, да, това имах предвид. Не са вътре на стадиона, понеже не има мерки за безопасност. Обаче ето ги отвън, не унгарския матч, мисля, като гледам, или италиански. Да. Каква беше сега в крайна сметка ползата от това, че не са вътре на стадиона, когато ще се съберат ето така отвънка? Ами, ние може да се върнем и малко назад, когато, нали, всъщност Интер, понеже станах шампион на Италия, нали, там си играеш пред празни трибуни, същевременно след това те се виждат с феновете, с купата, естествено. Нали. Имаше и други примери от други държави, как се радват, нали, по улицата. Абсолютно безпредметно. Аз не мисля, че това да има ограничения за хора на закрито, спрямо това да има ограничения за хора на открито, едно и също. Все пак стадион е открито пространство. Там, естествено, заразата няма как се предава по същия начин, по който се предава и на затворено пространство. От един матч миналата година, в началото, вярвам, че беше още кога, февруари месец. Да. Там се оказа, че много хора са се заразили, защото наблъскане един до друг с хора, които са пресни носители на вируса, крещят, викат, прегръщат се и после тръгнаха, пъзнаха и цяла Европа, разпръснаха се. Така че май не беше толкова безопасно. Както и да е, няма да говорим за вируса сега. Ще говорим обаче за това как футбол, освен страст, се превърна и в огромна бизнес машина, но как се превърна и в политика. Хубаво споменахте Интер, което ме навежда на един спомен. Сега ще ви покажа едни кадри от шествие на унгарски фенове. Точно преди матча с Германия, мисля, че беше, или с Франция, ще ви излъжа, но мисля, че преди матча с Германия е това шествие. Колеги, дайте картинка, обаче искаме с звук тогава от шествието, да видим за какво става дума. И как да не им завидиш на хората? Унгария е бе страна, колкото България. Вярно, че са имали велики футболисти на времето, но това е 50-те години на миналия век. От тогава не бяха нищо повече от България. И сега ги виждаме, класират се. Да, отпаднаха, но много мъжки мачове с Франция, срещу Германия, едва не победиха. Хайде да ви покажа още една картинка. Тук не се видя, по-нататък във видеото го има. Чува се и тая песен. Сега ще ви я пусна в изпълнение на един унгарски дечица и после една друга картинка, вероятно ще се досетите откъде е видео, колеги. Да, достатъчно. Аванти, рагаци, да буда. Познато ли ви е това? Да. В интерес истината, това така беше, нали, леко провокирано от определени организации, които се опитват да се намесват и да прокарват своите интереси в футбола. Реално знаем, че футбола всъщност идеята му е да възпитава и много хубави качества от човека. Това е трудолюбието, това е морала, това да имаш някакви ценности и да ги устояваш като система. А играете национални отбори. Възпитава в патриотизъм в някакъв смисъл. Не национализъм, но обединява по някакъв начин нацията, нали така? Абсолютно. Футбол е за мен е най-големият обединител на всяка една нация. Когато имаш един силен, хубав национален отбор, никой въобще не се интересува от кой му е президент или кой му е министър-председател. Нали, ние 94-та, кога сме се интересували, кой ни е бил тогава министър-председател. Е, за кратко, разбира се. За кратко излизаш от тези така битови проблеми. Но остава едно такова чувство за единение, сплотяване. Някакси започват да се забравят. Това си е народопсихология, но и политика. Но вие казахте, че беше провокирано. Колеги, ще ми покажете ли една снимче си имаме на Алианс Арена, отсетена, много интересно. От какво беше провокирано това Аванти, рагаци? Цветовете на дъгата искаха да отцветат Алианс Арена, където играха
в Мюнхен. Нали в Мюнхен е? Точно, да. Да не объркам, аз вижте специалиста. Да, на Бар Мюнхен стадионата. Германците с унгарците, защото видите ли, унгарците приели, моля ви се, някакъв закон, политически закон, с който е забранено пропагандирането на джендър идеологията в училище. Те не са забранили, не преследват наказателно хомосексуалистите, просто така. В резултат на това решиха да бойдисат стадиона в Цветовете на дъгата. УЕФА не им разреши. Правилно ли постъпи? Истината е, че реално аз винаги съм бил на мнение, че подобен тип прокарване на такива политики в футбола е вредна и не води до нищо хубаво. Независимо от каква крайност и от какво естество е, това нещо няма място в футбола. Да, определени организации могат да се борят за своите права, където и както намерят за добре, но футбола не е място, където да го правят. В интерес и сега, този стадион на Алианц Арена всъщност се отцветява в зависимост от това кой играе там. Когато е червено, играе Бар Мюнхен, когато е бял, естествено, играе националния отбор. В случая тези цветове на дъгата няма да ги коментирам. Извинявайте, ЛГБТ, ИКЮ и прочее, така нататък ли играха на този стадион? Аз, доколкото знам, националните отбори на Германия и Унгария. Естествено. И направиха много мъжки матч. Да, в интерес ни са много интересен матч. До последно, всъщност, те реално вчера приключи така груповата фаза. Последните два двубоя бяха изключително динамични, изключително интересни. Унгарците се бореха много мъжки и всъщност нямаше да е незаслужено, ако бяха взели трите точки. Да. Особено след тая провокация с цветовете на дъгата. А защо пяха Аванти, Рагаци или Буда? Песента е италианска, наистина. Но е посветена, вие го знаете, но да го кажа на зрителите. Посветена е, написана е 50-те години на миналия век, веднага след унгарското въстание срещу комунистическата власт и срещу съветската окупация. Унгарското въстание, може би видяхте от някои от картинките, беше смазано с съветски танкове, с хиляди убити и така нататък. Това е италианска песен, в която се пее напред момчето от Буда, напред момчето от Пеща. Работници, служители, студенти и така нататък. Нали, изрежда се в песента. Споменахте Интер. Със старото име Интернационал. Отбор, който е бил някога много левичарски. Феновете на другите отбори, особено на Лацио, обичаха да им пеят и още обичат да им пеят при мачовете с тях тази песен Аванти Рагаци или Буда, Аванти Рагаци или Пест. Може би защото един от девизите на Интер е Аванти Рагаци, нали, напред момчета, а тем напомнят старата връзка с онези убийци. Идеологическа връзка. Връзката между едното и другото. Говорим за футбол, обаче намесихме, разбира се, и политиката. Между това, което тръгнаха да прокарват като идеология със световете на дъгата, за да покажат чрез футбола унгарския отбор, да накажат по някакъв начин Унгария. Аз винаги съм бил на мнение, че за спорта и по-специално, нали, за футбол, понеже коментираме темата, има място под слънцето за всички. Дали ще бъдат... естествено, има и развитие на женски футбол. Това не трябва да го забравим. Има развитие на мъжки футбол. Това никога обаче не трябва... Когато започнат трансджендър мъже да играят в женските отбори, ще стане интересно. Това е така една тема, по която така трудно ми е да се изкажа в ефир, за да не последват различни реакции на определени организации, но място има за всеки, но не по този начин, не с насилствено провеждане на някаква политика и директно вкарване на някакви определени неща, с които естествено голяма част от футболните фенове не са съгласни. Истината е това, че много голяма част от футболните фенове са с така консервативни убеждения в това отношение. А как гледате на това дежурно коленичене на част, първо на английския национален отбор? Мисля, че и шотландците го направиха в началото на мачовете. Всичките носят и добре носят, и правилно носят, не на расизма ленти. Естествено. Но това коленичене, жеста на Black Lives Matter, това движение, това откровено расистско движение, какво демонстрира? Ами, интересното е, че всъщност, освен това, това е част от много голям процес, който тече в момента и в Европейската клубна централа. Може всеки да влезе и се запознае на сайта. Вижда се реално как се говори само за тези, нали, за коленичането, за зелената сделка, за околна среда без емисии. Не се набляга реално на същинската футболна материя, което е проблем. И за мен тези неща, място не им е в футбола.
Ние трябва да си говорим тук за спортно-технически качества, за това как една нация да подобрява естествено нивото си, да подобрява съоръженията си, инфраструктурата си, да има достъп до финансиране, естествено програмите да се осъществяват спрямо определените критерии, да спазиш спортно-техническия дух, а не да бъдеш финансиран просто защото искаш да подкрепиш или да отнемаш едни или други права. Ами, хайде мъничко точно за това да си поговорим. Сега стана дума за Унгария в конкретния случай, защото около нея се развиха тези събития. Но ето и една Унгария, която да, отпадна, но игра много мъжки, показа голямо израстване. Имаме други отбори. Хърватия ще ги изключа въобще, защото те... Макар че, що да ги изключвам? Извинявайте, те са... Ако ние сме намаляли на под 7 милиона, нали 6 милиона и половина и 7-800 хиляди, хърватите са 4 милиона, 4,5. Бяха сега се миграцията, те едва ли са се увеличили. А колко първенства вече подред показват стабилен футбол? Какво направи? Откъде се появи една Словакия? Айде, Чехия и друг път е пробила. Макар че и тя не е много по-голяма от България, и тя няма техните отбори такива пари, каквито имат големите западноевропейски клубове. Виждаме и Полша, която беше затънала. Виждаме пробиви съседната ни Северна Македония. Вярно, отпаднаха, вярно, но какво се получава? Как тези страни успяват да участват в голямата игра? И защо нас ни няма? Колко години вече стана? 15 или колко? Няма ни никакви. 17. 2004 година. И четвърта, да, вярно, сме 20. Да. Точно, да. Ми какво да ви кажа? Интересното е, че последните два формата реално са с повече отбори, с 24. Федерациите са 55, т.е. на половината. Т.е. очертава се, че всъщност ние сме в долната половина. Да не казвам им по-силни думи, нали, по отношение на качеството в момента, но качеството в момента... За България ще поговорим във втората част. Сега, тъй като има още минутка и половина. Как успяват хората? Как го направиха унгарците сега? Или пък Словакия? Една страна, която също е 5 милиона души или там, някъде толкова. И никога не е имала големи традиции в футбола. Да, не е имала дори нашето постижение. Естествено, те Унгария по същата... Те са абсолютно същите. Т.е. те през годините не са показвали някакви, кой знае, такива високи спорта. Имаха велик отбор 50-те, да. Да, да, им предвид последните 20-30 години. Тогава след възстанието повечето избягаха на запад и приключи с великия отбор. Така, да. Последните 20-30 години не са били някакъв такова страшилище. Реално ние с тези отбори се надигравахме, дори сме ги побеждавали убедително през годините. Реално, не говорим само за в момента за участниците в европейското. Има много държави, които са около нас, които ние ги смятахме за футболни джуджета. Точно, буквално. И едни такъв матч го прекарахме за протоколен. В момента не съм убеден каква ще бъде разликата, ако се срещнеме. Добре, във втората част ще ми кажете според вас какво са направили в тези държави, а ние какво не направихме или какво направихме, за да се докараме до това ниво. А сега правим едно кратко прекъсване за актуалните новини и продължаваме във втората част. Гледайте ни.